Здравейте, много ви благодаря, че сте част от рубриката Зеленият речник. Днес с вас ще поговорим за термината въглеродна неутралност. Кажете ни, какво всъщност означава този термин? Всяка организация в своята дейност наистина създава така наречения въглероден отпечатък или въглеродна следа, или т.е. имаме едно общо количество емисии на парникови газове, които се отделят при нейната работа. Постигането на въглеродна неутралност означава да сметнем на първо място броя на тези емисии и след това да направим всичко възможно да ги неутрализираме, т.е. да занулим своя отпечатък. По какъв начин се пресмятат тези емисии? Има ли някаква строго определена методология? Разбира се, установената методология на световно ниво, те са възприети да бъдат разделени в три отделни обхвата. Обхват 1 са въглеродните емисии, които всъщност ние самите причиняваме и произвеждаме в нашата собствена организация. Обхват D са онези емисии, които са причинени от електроенергията, която използваме, и обхват 3 са емисиите, които се пораждат при работата на нашата верига за доставки, а именно всичките при производството на суровините, при транспортирането им, първичното производство, складиране и всичко останало преди да дойде всъщност въглеродния отпечатък до нас или до крайния потребител. Във всеки един сектор на икономиката ли може да се говори за въглеродна неутралност? Абсолютно всеки един сектор подлежи на въглеродна неутралност, но това не означава, че всеки един е еднакво лесен в своя път за нейното постигане. Разбира се, много е трудно да говорим за въглеродна неутралност при така наречените добивни индустрии. В сравнение с това, например, някои от индустриите в сферата на услугите много по-лесно биха го постигнали. Кои са най-големите предизвикателства пред бизнеса, когато става дума за въглеродна неутралност? На първо място това е обхващането на собствената дейност. Това означава да познаваш много добре процесите си и да можеш много добре да събираш текущо данни. За някои от нещата ние досега не сме събирали данни, така че това е първото предизвикателство. Второто, разбира се, е свързано с проследяване на веригата на доставки. Изключително сложно, защото към настоящия момент при подбора на доставчиците нито една компания не се е фокусирала върху това да попита какви са ресурсите, екологични или социални, за производството на тази добавена стойност към веригата за доставки, било то транспорт, добив, съхранение, първична проработка и така нататък. И на трето място, разбира се, предизвикателствата в нашата електроенергийна система при така наречения обхват 2, защото пък ние към настоящия момент в нашия енергиен микс все още имаме много електроенергия, която е произведена от въглища. Възможно ли е да постигнем пълна въглеродна неутралност на икономиката ни, без значение за какъв етап от време говорим? Да, това е целта на всяка една икономика и на всяка една държава, която е подписала Парижкото споразумение, където имаме основна поставена цел на глобално ниво постигане на въглеродна неутралност до 2050 година с цел ограничаване повишаването на общата температура до не повече от 2 градуса по Целзий от прединдустриалната епоха. Настъпи ли времето, когато вече всеки сектор знае какво означава въглеродна неутралност и към какво всъщност се стреми? Вярвам, че през последните 2 години говоренето по тази тема става все по-активно. Вече наистина имаме обществен диалог, който е насочен към отделните сектори, транспорт, селско стопанство, енергетика, текстил. Така че считам, че поне в началната си фаза всяка индустрия и всяка компания е наясно какво се очаква от нея. Много ви благодаря за вашето участие. Аз също благодаря и успех на вашите зрители.